И тази сутрин слънцето изгря над града, наречен Бестиария. Събудиха се всички – цветята и птичките, и пеперудите, реката и гъбите. Стоп! Кой пусна тази мечка? Така не може да се работи. Тук се прави кино, не сме сладкарница. Ей, оператора! Облачко! Облачко! Стига си снимал! Междугорски войни 19. Вау! Сигурно вече се разказва за праправнуците им. Добре, че са тези продължения, иначе какво щяха да дават? 10-та беше много яка. Забравете, нямаме толкова пари. Заради Облачко и новата му камера. Аз имам малко. Тези няма да стигнат и за пуканки. Грамотевичко пак закъснява. Аз минах през магазина за всеки случай. Може да ме заболи корема. Ще те заболи, ама от преяждане. Имам идея. В Америка пуканките вече не са на мода. В кината там отдавна ядат филии с лютеница. Така е, цивилизация. За най-успешното шоу в света е обявено шоуто на Черния заек. След световно турне, Черния заек най-накрая се завърна у дома. Черния заек направи нещо наистина грандиозно за нашия град. Построи най-големия увеселителен център в света. На това му казвам филм. Видяхте ли новия му меч? Аз само не можах да разбера как така онзи зеленият се вкамени като пи вода. Сигурно е ново режисьорско решение. Обикновено от водата се размножават. Да можеше всичко да се размножава. Пазете се! Проклети клапета! Ще ви науча аз вас! Какъв грубиян! Сигурно има киселини. Затова е толкова кисел. Прибрахме се! По-тихо, деца, новото шоу започва! Александра, младши, останете да гледате. Добре дошли на шоуто на Черния заек! Поздравете нашия любим водещ Черния заек и неговите асистентки Тоня и Соня! Гаси лампите и върви да спиш. Аз ще проверя дали е заключено навсякъде.